Така, малко да актуализираме ситуацията. Шлемът пристигна, което е първата добра новина, заедно с златните лаврови клонки. Втората добра новина е, че на металото успях да го зашия. Смисъл, трябваше да разделя пердето на две перде. Все още не знам това точно какво е било, но вече е на метало. Или пелерина, което ще го наречете. Защипах козината тук към това, което смятам, че го прави да изглежда сякаш по-добре. Може да е малко претруфено. Ама се надявам някой друг ден, като си сложа и другите части на костюма, да изглежда по-така подобаващо. Може би последната добра новина е, че поне за сега уж съм приключил с това проекта по изготвяне на изследователски проекти и се надявам да се одобри, за да премина и да не се занимавам повече. А ако случайно не е одобрен и доцент Андреева гледа това, моля да одобрете го. Не ми се занимавам повече. А последната добра новина е, че вече имам достъп до книгата. Следователно мога да почна да правя тизерите. За което трябва да отправя специални благодарности към Лъчо, че ме снабди с нея. Така доброволно. Обещавам да я пазя. Да я върна така, както си ми я дал. Дай Боже. И сега всъщност да кажа за останалата част от костюма, какво трябва да се дооправя. Реално пълнята не съм я пипал изобщо от последния път. Трябва нещо да се начертае просто на нея, да не е само сиви дъски, закопчани една за друга. Туниката, бойната туника, или една ефтина пола, която взех, трябва да се дооправи и тя, като взема кожата от коженото яке и го прикрепя към нея, за да изглежда по-така, не като броня, нещо, което трябва да те защити, а не като муда. Едно лошо нещо е, че за жалост, по принцип знам, че оплешивявам, но покрепто нещо се разпространява и до шлема ми и всеки път, щом го сложа, пада по едно перо. Нищо чудно, като го пипам в момента да изкачат тия по-малките червени перца, които вече виждам на няколко места от мокета, но какво да се прави? Четвъртък или петък, като пусна пръкосмокачката, ще ги изчистя. Останалото нещо, което трябва да се направи е по костюма, да? И като цяло не се сеща. Това е. Сега това е прогреса с металото, с шлема. Много се вида да е добър. По принцип, начинът, с който съм го прикрепил към себе си е, че просто съм си го наметнал. Допълнително е това с козината. Има една щипка. Ето я. Която не е най-силното нещо в света, но успява да захване това парче и това парче. И се надявам, ако действително аз представям, и докато се разхождам, тази проклетия да не падне на земята. Също така само да кажа, да зашия това нещо, да го направя като пелерина, ми отне това проклети часа. Което
Не знам, с мен ли е проблема или действително просто отнема толкова време да превърнеш перде в перелина. Също така зашил съм го с бял конец. Така че има и шанс да се разпада на две, докато го размятам насам. Това ще се захващам сега с фичърите.